Здравейте хора, и в нещо видео ще направим на тези джойстици PlayStation 3 джойстика и PlayStation 5 джойстика. Кой е по-скъп? Започваме с PlayStation 4, защото не 4, а 3. Първото е, че хабите 1 тон батерии. И от този 1 тон батерии давате супер много пари. И второто, което е, тук има бутонче. И общо взето PlayStation 3 с специално с кабел в принцип, но аз не ползвам кабела, защото имам флашка за тая работа. Имам такава флаш. Имам такова Bluetooth, а пък джойстиците на PlayStation 5 няма. Както виждате, както ви казах, тук има такова бутонче за включване и изключване. И тези джойстици трябва да се срещнат с батерии. И сега ще видим другия джойстик, който е на PlayStation 5. Тук няма такъв бутон, защото той си има специална зарядна станция. Както виждате, той ще има специална зарядна станция, която седи включена в контакта и има ток. И няма нужда от батерии отзад. И ако не сте си купили такава зарядна станция, може също така и с кабел. И то може само и с Type-C. А при PlayStation 4 можете да видите бутоните колко са по-различни. Както виждате, те са се запълнили тези бутони. И тези. И тези. Но нещо, което се е запълнило, кръгче, квадратче, триъгълниче, хикс. Това да се е запомнила, тук е 1, 2, 3, 4. И можем да видим от задните бутони. Като на PlayStation 5 е L1, L2 и тук е R1, R2. А тук няма L, няма нищо. Тук е 1, 2. Общо взето. И тук има светленки. И общо взето, ако не виждате, можете да видите сега PlayStation. Това е екстрата. Можем да го изключваме без да натискаме копчето. Това е. А пък при PlayStation 4, както виждате, натискам, не се чува никакъв звук. То на PlayStation 3 знаем, че е пак същия звук, но не става нещо. Корабът не тръгва. И тук, за да включиш играта, трябва да натиснеш старт. А пък на PlayStation 5 не е изобщо така. Пък изобщо не е така. Тук директно почва играта. А тук трябва да натиснеш старт, escape, да включите джойстика, да включите играта и много други простоти. Да включите джойстика и да правите други простоти. Нищо, че хабите 1 тон батерии, но пак трябва да го включва, да правите други простоти. Но чакай, аз това PlayStation 4 джойстик ще го пазя. И съвсем е така R и R, тук ги има също, но L и R можете да видите, че са написани всъщност тук. L, R. И тук са 1, 2, 3,
3, 4, само 4 копчета общото. И нека пите един тон батерии. И общо взето, това беше PlayStation 4 джойстика. Видяхте колко е модерен. Бил е модерен за това време, но това време, като имаш безжичен джойстик и са с кабели по принцип, е трябвало да дадеш повече пари за безжична флачка по това време. И си е бил много добър джойстика. И в следващия клип ще ви покажа на един друг джойстик. Чакай. Който съм го ползвал един път при живота си само. На това нещо. Това е много добро. Както видите, 1, 2, 4, 2 с контрола. Тук пак имаме. О, хайде, чао!